Върху загадката работят трима експерти: доктор Пламен Събев от отдел християнско изкуство в Регионалния исторически музей, историкът Иван Тютюнджиев, преподавател в Великотърновския университет, и Емануил Мутафов, който е специалист по византийска епиграфика в Българската академия на науките. Въпросният надпис е двоезичен. Започва на старобългарски, продължава на старогръцки и завършва с плетеница. Изписан е върху стенопис с светци, който е разположен над жертвеника в средновековния храм. До сега се считаше, че криптографът е изрисуван от зограф на име Никола. След направените изследвания обаче сме категорични, че зограф с това име не е съществувал, каза пред екипа ни един от експертите, които разгадаха плетеницата, Пламен Събев. По-скоро става въпрос за специална поръчка на известен митрополит, който е бил предстоятел тук на нашата епархия, на нашата митрополия. Този човек се оказва, че е изключително важен за нашата история. Той играе изключително важна политическа роля и в чисто догматически план той се явява като предстоятел на Търновската митрополия в Фераро-Флорентинския събор. Става въпрос за митрополит Игнатий Търновски. Нашият голям успех в този смисъл по време на работа е, че ние успяхме да установим какво представлява този криптограф. Това е неговият подпис всъщност, който той едва ли не е поръчителствал да бъде положен в това място, в централната апсида, с цел да придобие една паметност, една меморативност, така да се изразя, по отношение на своето дело, защото той е бил изключителен човек, поръчител за обновяването на този храм. Митрополит Игнатий Търновски всъщност е тогавашният спонсор на сценописите. Те са втори слой и са изрисувани около 1459-1460 година. Подписът е направен посредством така наречената от гръцки техника монокондилия, което означава писане с перото, без да се вдига от листа. Този подпис на митрополит Игнатий се съдържа и в Фераро-Флорентинската уния. На една от страниците на определеното място той по същия идентичен начин преплита своите букви, за да подчертае своето присъствие и съответно да засвидетелства, че подкрепя константинополската политика, защото в този период Константинопол играе ролята на защитник на помирението, на идеята за помирение между двете църкви, между източно-православната и западно-католическата. Колко време ви отне това, така да кажа, разчитане? Да. Колко време изследвате този като цяло надпис? Надписа, паралелно с останалите части от стенописите, изискваше дълъг период на преглед, на наблюдение, на изследване. 7 години. 7 години се занимаваме с това нещо. Всички тези факти Пламен Събев е представил на Конгреса по византология в София. За първи път теориите около втория слой на стенописите в църквата Свети Петър и Павел получават овации от американски, сръбски, руски и гръцки специалисти.